аз изобщо не исках да ставам музикант. Аз имах много песни вече готови, но нямах пари да си издам албума. Сега съм много по-категорична и не виждам абсолютно никакви причини да правя неща, които сещаш, биха коствали някакъв компромис. Между Звездни войни, в Аватар 2, чуваме гласовете на хора на майка ми. Това е страхотно. Сексизма в целия свят също е проблем все още. Ние имаме голям проблем с приемането на жени лидери. Алек е всичко, за което аз съм мечтала като жена да имам до себе си, като мъжко присъствие. Той е изключителен. Писаха, че има тайна сватба. Ти можеш да се вречеш в вярност и любов на някого, без да има нужда от свидетели. Бащата на Алек е кмета Междуречки, НДК, дължим на неговия труд. Някои от големите булеварди, метрото, първите копки са били тогава. Вие гледате VIP Zona подкаст. Здравейте, изключително се радвам на всички наши срещи и аз съм също толкова развълнувана, когато всеки път срещу мен има различен човек с една различна своя вселена и ни допуска до своя свят. Днес ми гостува Мария Илиева. За нея мога да кажа, че е един изключително интересен, ярък талант, с много характерен, различен разпознаваем глас, изключително силна, стилна и много емоционална жена. Това е фристайл. Някаква емоция, с която те представих, но мисля, че те описах да, сравнително точно. Само много с няколко штрихи. Да, много хубаво представяне ми направи. Благодаря за поканата. Толкова ми е приятно винаги да се срещам с теб. И сега аз се вълнувам, че ще си поговорим извън обичайните рамки на ефира. Да, да, тук е по-различно. Mm-hmm. Тук е по-различно, защото можем да сме много по-отпуснати, не ни гони време, както е в радиото. Да. Там трябва да сме так разграфени. Песен, говорим песен, тук можем да си говорим спокойно. Как си първо? След великденските празници се виждаме. Много добре. Заредена, щастлива. Сега цялата еуфория около новия ми сингъл, турнето, за което разказвам и подготвям, което стартира през юни, много ме повлече и ангажира и измори, обаче пък това са хубави моменти за всеки творец, защото виждаш резултатите от работата си в някакъв конкретен контекст на момента. Нали, не е като натрупване, ами просто виждаш обратна реакция за конкретиката, за това, което сега си, настроенията, в които си в този конкретен момент, всичко, което имаш нужда да кажеш на публиката и тя връща чрез реакция. Било то като слушане, харесване, гледане на нова песен или пък като покупка на билети. Аз съм много щастлива, че добре така вървят продажбите на билетите за моите концерти, които предстоят. Това е хубав знак. Чувствам се щастлива, заредена, нямам търпение. Искате. Да. Ами дано, защото във времето става все по-трудно да си интересен на публиката. Колкото по-дълго време присъстваш в едно пространство, толкова по-убедително трябва да предизвикваш себе си за постигане на още по-високи резултати, за нещо ново, което да даваш на тези хора, които вече те познават до болка. И съм щастлива, че така във времето някак успявам да се справя с това и не умръзвам. Какво те вдъхновява? Да речем, различни хора, с които работиш, или търсиш по-различна категория хора, по-различен тип хора, които да провокират някакви други черти от теб. Как я намираш тая новост и различност? Черпя вдъхновение от много различни места. Аз съм творец, който умее да намира нещо интересно, вълнуващо в най-малки детайли. И мисля, че това е много хубав късмет, имам го. Така че то е, нали, необятен е този извор на вдъхновение, но най-общо май любовта ме вдъхновява във всичките й форми, дори когато е нещастна. Затвореца казва, че нещастието в любовта е най-големия стимул, както и при отслабването. Да, най-големите поети, най-големите философи, всъщност не са били особено щастливи в любовта си. Аз мога да кажа, че съм абсолютно щастлива, пълноценна, удовлетворена от най-интимния ми свят и това не се отразява зле на творчеството ми, напротив. Аз не съм от този тип хора, които непременно трябва да са тъжни, за да измислят или изпеят най-въздействащите си песни.
обичам да експериментирам. Може би това е, което крепи някакво интересно любопитство във времето към мен, от различни, в различните демографии, различните хора с различни вкусове и възраст. И затова правя неща, които не обичам да тъпча по утъпкани пътеки, не обичам да прилагам утвърдени вече формули. Обичам да експериментирам, да правя нови неща и за себе си, за да съм си интересна и на мен самата. И работя с различни творци. Да, това, което ти ми даде като идея да помисля, всъщност не се бях замислила, но аз работя във времето, имам си основни така, приятели, с които вървим по този път, но обичам да приемам и съм любопитна към различни гледни точки. Примерно, 100 причини, най-новия ми сингъл, който сега представям, е точно такъв един плод на такъв експеримент. Продуцента му е, музикалният му продуцент е норвежец. Той носи тая скандинавска скандинавски потенциал за създаване на хитове, защото те са големи майстори. Да, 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 интересна да му избра да го опише потенциал. Да. И Прея, нашата да. Прея, която се оказа изключително интересен и изпълнен с идеи творец. Ние заедно направихме текста и музиката и тя беше толкова интензивна и толкова интересна и различна във всичките си идеи, че аз бях много приятно изненадана и нямам търпение пак да работя с нея. Да, защото аз я много я харесвам като артист, като певица, но никога не знаех, не бях разбрала какъв е нейния творчески заряд, когато създава, да, когато създава изкуство. И това много ме грабна, много ми хареса и помежду ни се получи такава рядко срещана синергия, бих казала, между нас тримата. И затова песента стана добре. Може би за първи път работя с абсолютно непознати в тази изява за мен хора, в тази си изява. Аз обичайно залагам на, така, на по-сигурни модели. Но тук просто си дадохме свобода и си казахме, каквото стане, дай да видим. И то взе, че стана много и яко. Да, и финалния вариант е наистина едно много различно парче, дори и като започнем само от косата и начина, по който изглеждаш, толкова различно, така че да, получило се точно това различното и съвсем една друга вълна сте яхнали. Аз отдавна искам да направя нещо, което намигва и напомня на музиката от 80-те, от 2000-та има, вкарахме елементи от тези два музикални периода, които за мен са знакови, защото имаш тоя диско-фънк от 80-те, който много ме вълнува. На мен това до голяма степен ми е възпитал музикалния вкус, тази музика. После малко той мелодичен сол с красивите разляти вокали от 2000-та. И така вкарахме тези малки подправчици в нещо, което звучи съвсем съвременно и убедително. Нали, това е модерен звук, но с тия препратки. И така 100 причини. 100 различни причини. Докато сме още на тема музика и за това как търсим, как един творец трябва да търси различното, новаторството, предизвикателството, какво мислиш за Евровизия? Да ти кажа, сега не проследих какво се случи този път. Мисля, че това е си абсолютния геополитически конкурс. Там таланта като чисто представяне на идея не съществува по най-справедливия начин. Сега трябва да кажем, че имаме супер постижения. Нали, нашата мъничка страна. Да. Тук има толкова талантливи хора и без да имаме никакво лоби никъде, ние стигнахме до едни завидни позиции, включително Кристиян Костов беше на второ място. Да, това е изумителен резултат. Второ, трето, пето място. Мисля, да, че имаме, бяха някакви такива и пето места, които... Елица и Стунжи бяха на четвърто. На кое... Много напред. Да, да, доста напред. Това са на фона на всичките тия силни икономики и обвързаности политически, ние сме някакви революционери. Да. Жалко, че не присъстваме вече. Защото това си е един хубав
форум в крайна сметка за музика. Музиката винаги създава положителни емоции. Колкото повече такива места има, на които ние може да си представяме таланта, толкова по-готино, защото дори малка част хора да проявят любопитство, ето ти още една убедителна аудитория, която да подава око насам. Да, а като говорим за предизвикателство на сцената с музика, с визии, с всичко останало, ти имаш ли граница, да речем, защото Евровизия показа, че граници няма. Живеем в съвремен свят, приемаме всичко. Смятам, че така една голяма част от зрителите са достатъчно интелигентни, за да знаят кое е за сцена, кое не, и да имат граници вътрешни и свои. Но все пак ти като творец имаш ли граници, които не би преминал? Имам, разбира се. Аз мисля, че всеки има. Колкото и разкрепостен да изглежда, всеки има някаква собствена мярка. За мен изобщо мярката и вкуса са основополагащи за добрата публична изява. Може би в някакви моменти съм по-консервативна, но пък мисля, че за тези 23 години, в които я има соловата ми кариера, дадох много различни и богати гледни точки към моята творческа личност. И това е било и стремежа ми, да се опитвам да бъда различна и да съм си интересна. Защото който не си е интересен, трябва рязко да спре да прави това, в което си е станал скучен вече. Но да, имам си някаква моя конкретна естетика и посока. И граници, които не би преминала. Да. То с времето... Те се и променят, може би. Някак ставаш много по-спокоен с всичко, което ти се случва, за обикалящата среда, по-мъдър, естествено. И това ти помага да си станеш и по-свиден. И много по-малко стават изключенията, компромисите, всички такива моменти, в които малко замълчаваш и не казваш не, за да върви нещо напред. Да, сега съм много по-категорична и наистина не виждам абсолютно никакви причини да правя неща, които не ги усещаш. Биха коствали някакъв компромис, да. Да. Просто не си я заслужават. Не. Да. Ти си от 5 годишна се занимаваш с музика. Пораснала си в семейство на музиканти. Винаги ли си знаела, че ще се занимаваш с това? Не. Аз даже ти си не исках. Всъщност и икономист по образование. Да, ли? И преди това съм завършила математическа гимназия. И това сте изобщо... опити ли са били да избягаш от музиката? Ама или аз директно си избягах. Аз изобщо не исках да ставам музикант, защото моето начало беше свързано с класическата музика, с уроци по пиано, солфеж, елементарна теория. И понеже имах дадености, имах талант, така започнах активно да се занимавам с това, насочено от моето семейство. И в един момент просто ми омръзна. Аз имам печелени конкурси за млади изпълнители, фестивали, специални награди. Къде ли не съм била по този начин. Спомням се, че тогава имах жестока сценична треска. Преди да изляза на сцена да свиря, много се притеснявах, заболяваше ме стомаха. Нали го знаеш това притеснение, тук пеперудите като почне? Да. Ръцете ми се изпотяваха, което е ужасно за всеки инструменталист, защото нали, губиш контрол, плъзгат се пръсти, клавиши и така. И беше някакъв ужас, но намерих механизъм да го преодолявам. Това обаче се оказа супер полезно за мен след много години, когато се върнах съзнателно с информирания ми избор, какво искам да ми се случва и защо. И се оказа, че когато започнах пейки да присъствам на сцената, аз нямах абсолютно никакво безпокойство. Цялата тая енергия беше канализирана в едно вълнение и очакване от срещата с публиката. Докато когато бях малка, беше наистина страх. Сценичната е страх. Ще се справя ли? Защото си имали очаквания от теб. Ами те и после имаха очаквания. Особено вече като... Нали, ти правиш някаква заявка. Да. В някаква среда се появяваш и показваш качества. Склонността на
масата хора да те окуражи и толерира, защото все още си начинаеш, е много голяма. После публиката започва лека по лека да става по-критична, по-взискателна, по-мнителна. Започва вече да очаква от теб един растеж и надграждане, който не всеки е способен да даде. И може би тогава тези артисти, които не могат, се отказват. Те може би и на самото психическо напрежение не издържат в някакъв момент, че то е голямо. Така че имаше изисквания лека по лека. Аз като започвах, всичко беше супер, цветя и рози. Но в един момент, когато направих сериозна заявка, че ще присъствам на тази сцена, изискванията станаха все по-солидни. И... От публиката ли имаш предвид? От публиката, да. Те и личните ми, те, но аз съм максималист, аз винаги искам най-доброто, но винаги имам някаква самокритика, която понякога им пречи, но по-често ми помага. Но публиката, да, публиката започва да изисква от един момент нататък много. Да. Ти си длъжен, за да продължиш да я удовлетворяваш и да имаш тая връзка с нея, да надскачаш нерядко себе си. И понякога всъщност това е изключителна тежест за... не още силната психика, която имат много млади изпълнители. Mm-hmm. Аз съм говорила през годините с много млади изпълнители, някои останаха, други не, и винаги съм задавала някъде измежду въпросите как премина този период, какво се случи. Имаше и, нали, случаи в историята на българската музика с хора, които не издържаха. Mm-hmm. Да, някои се отказаха, и други по-трагични случаи. Но психиката е това, което младия човек, без значение в коя сфера на изкуството се представи, е може би най-силното нещо. Mm-hmm. А годините прекарани в уроци, в обучение и всичко останало, може би сте изградили от по-рано характера. Да, и познанието. И познанието, защото да. Аз съм, така, как да кажа, приятно грамотен музикант. Добре го каза. Приятно грамотен. Каквото и да означава. И това ми помага. Достатъчно грамотен, бих казала. Да, да, това ми помага. Това е, нали, за да можеш да, дето се вика, да пишеш книги, трябва да можеш да четеш, нали, да знаеш азбуката и да умееш да използваш добре и адекватно изразните средства на език. И аз това го, така, във времето го научих и съм много благодарна, че моето семейство така активно ме насочваше да. Да разбирам музиката и да знам тя как точно се случва. Насочваш ли вече твоите наследници или? Ох, те сами се насочват, понеже волю-неволю живеят в тая среда. Нали? Те слушат постоянно моята музика. Ние много често сме заедно. Аз много обичам това семейно усещане, да сме на концерти, на някакви ивенти, представления, каквото и да е заедно. И те първо ми знаят всички песни. И двамата много отдадено ги пеят. Александър е много ритмичен. Да, много. Изумително ритмичен за възрастта си. Пеенето започна да става по-вярно вече, което е супер. София още рано е да се каже, но тя пък много сърцато се раздава. Пее, има много мощен глас. Ама много. Че този глас, ако така отиде... без някъде, без да има, без да е свързан с добра интонация, просто ще се гръмне, защото да, много-много силен глас има. Да, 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 да. Това са много хубави моменти. Аз още малко ще останем в периода на моминството ти. Как прозвуча интересно и приятно и ретро. Да. Но е така. Твоята майка... Ваня Монева е така достатъчно известна с името си, с кариерата си, диригент е на Космически гласове. Аз винаги, сега преди интервюто си говорихме с теб, винаги съм така мислила за една изключително строга, много дисциплинирана, изискваща жена. Ови, не. Не. Хор Ваня Монева вече. Вече хор да. Ваня Монева. Да. Тя преди 30 години създаде този хор, женски народен хор. Това... И беше мечта, и тя си я реализира по най-хубавия начин. Намери съмишленици. Колко е важно да
намериш своите съмишленици. Аз това казвам, между другото, и на всички участници в музикални формати, в които съм била. Да намериш своята среда. Когато кадърни и впечатляващи с таланта си хора ти повярват, и това, и ти дадат шанс, това е едно страхотно обещание за дългосрочност. И тя намери някои от най-големите имена, най-големите ни певици, разпознаха в нейния талант и нейното желание да създаде този хор нещо много свое. Подкрепиха я, направиха заедно този хор и 30 години, ето сега, миналия месец, беше юбилейния концерт в зала България на хора на моята майка. 30 години се случва това невероятно хорово изкуство, преминало през толкова много перипетии, изискващо толкова много стоицизъм, че аз съм безкрайно възхитена, като ги гледах на концерта миналия месец. Това да успееш да създаваш изкуство, и то не най-комерциалното, нали, очевидно, да, в тази среда. И 30 години по-късно да направиш такъв феноменален концерт с 30 певици на сцената и 30 песни репертуар, избран най-добрите, най-хубавите, най-въздействащите 30 песни, които те си това представиха. Това е изумително. Отделно имат участия като звукозапис в Междузвездни войни, в Аватар 2, чуваме гласовете на хора на майка ми. Това е страхотно. С The Weeknd имат включване. Абе, много големи, това са световни постижения. Не се говори много тук, за съжаление, за това. Но на мен, примерно, като творец, ми е достатъчно това да ме вдъхнови и мотивира. А като дъщеря, нали, да не говорим, аз съм изпълнена с обожание към невероятния талант на майка ми. И е много хубаво да имаш такъв пример наоколо. Да, да, просто е прекрасно и си права, че не се говори много за тези неща, или това са новините, които така, интересът към тях е по-малък, но някак си това не е толкова популярно изкуство. А и професията на жена, диригент, така, в световен мащаб дори, тя няма 100 години. Mm-hmm. Тя е доста по-малко. Много е труден пътя, който... Трудно е. Това е и непопулярна професия. Жена, диригент. Нали, сексизма в целия свят също е проблем все още. Все още. Все още, да. Изумително. Да. Нали, факт. Съвремието ни, но е факт. Ние имаме голям проблем с приемането на жени лидери. На жени, които са демонстрирали и по-високи включително резултати от мъже в тази среда. И хубаво е да се говори за това, хубаво е обществото да обръща внимание, защото жените, освен че могат да бъдат лидери професионално, те го правят в контекста на това, че са много често майки и че са любими или съпруги, и че имат един куп странични задължения, които в мъжкия свят не присъстват по този начин. Ето сега поздравявам всички жени лидери, жени, които са успели. И мен това, аз обичам често да говоря това, защото то ме окрилява, възхищава ме, аз самата се опитвам да имам този баланс и мисля, че успявам. И е крайно време наистина да овладеем този сексизъм. Изобщо дискриминацията във всичките й форми. Ние сме дискриминиращо общество, въпреки че има знаци за това, че се развиваме добре в тая посока, но са много, много събавни крачките. Да, все още не е задоволителен резултата. Mm-hmm. Просто е много трудно на една жена, която направи избора, че освен това живота и да се осмисля от един щастлив брак, едно стабилно семейство, за което тя има изключително важна роля, mm-hmm, би искала и да реализира себе си като професионалист в сферата, която е избрала. Да. Просто е изключително трудно. Много е трудно. Да. И много жени се отказват. Отказват се, да. Но пък ние сме тук, за да ги мотивираме. Да, да. И да говорим на обществото, че е крайно време да стане малко по-толерантно и широко скроено. В едно интервю беше казала, пак по такива теми говорихте, че е невъзможно да бъдеш в сянката на мъж. За мен е невъзможно, защото аз съм алфа.
Аз от малка така съм, така се е формирала личността ми. Аз обичам да водя, да правя нови неща, да рискувам, да развивам себе си, да се предизвиквам. И не мога да си се представя в такава ситуация, в такава динамика, в която изведнъж аз влизам в нечия сянка и ставам безгласна, без мнение, блага, подкрепеща, разбира се, винаги аз съм такава, нали? Но ако само тези неща останат, аз няма да се чувствам добре. И не бих се поставила в такава ситуация. Да. Как ще определиш сега с мъжа на твоя живот, Александър, връзката ви? Еми, най-мечтаното място за мен. Струвало си е всичко. Аз дори така често се усмихвам на себе си и си казвам, Боже, колко съм благодарна, че някак съм издържала до този момент. Устискала съм, не съм правила компромиси и съм го чакала този невероятен мъж да дойде и да ме обича по този начин. И явно съм била добро момиче, щом съм заслужила да ми се случи това. Пожелавам си просто да сме здрави, за да продължим да го споделяме. Но Алек е всичко, за което аз съм мечтала като жена да имам до себе си, като мъжко присъствие. Той е изключителен. Много умен, най-умния, страхотен е. Най-мечтания мъж. Всичко е така, както ако имаше някакъв списък, някакво писмо, което можеше да напиша до Бога, може би това щеше да е съдържанието му в тая посока. Романтичен ли е? Не бих казал, че романтичен в този най... Сладкия вариант. Да, даже не съм сигурна, че това би ми харесало. Но той винаги знае как да ме изненада и кое е най-доброто за мен. И това ме прави много щастлива. Той е толкова умен и аналитичен, че предвижда някои неща. Дори преди аз да съм ги изразила, той вече ги знае. И това е много зареждащо общуване и усещане за пълноценност. Без много приказки да другия да те разбира в някои моменти по-добре, отколкото ти разбираш себе си. Много е. Да, това е и на ниво усещане вече, на ниво сензитивност и и както каза, не винаги е необходимо да се говори за това. Mm-hmm. Кое беше първото нещо, което те впечатли у него? Осанката. Да, той е доста висок, сведен мъж. Той има много завладяващо присъствие в пространството. Това беше първото ми впечатление. Нас ни запознаха общи наши приятели и много лесно тръгна общуването ни, защото имайки доверието на средата, към средата, в която се срещнахме, нямахме излишни съмнения или някакви причини да губим време. И така, и след това се влюбих в ума му, защото той е наистина най-умният човек, когато познавам. И така се случи. Всичко. За какво обичате най-често да си говорите? О, за всичко. Аз обичам в разговори с него да откривам нови неща. Много обичам да се съветвам с него за всичко, което се случва в кариерата ми, защото той ми дава много интересни и много с огромен потенциал гледни точки и много ми помага в тая посока. Ние обсъждаме и неговите идеи също. Аз се надявам да имам този принос, който той има в моя професионален свят и много обичаме да прекарваме време заедно и да говорим. Общуването с него е нещо, от което аз имам постоянно нужда. Храна за ума. Mm-hmm. Да, нещо без което една връзка, ако разбира се, говорим за така от малко по-низкото интелигентно ниво, за всеки един човек е изключително важно. Да, защото има хора, които нямат нужда да си говорят, те просто е достатъчно да са си добри партньори в живота и да си говорят за битовите неща, но те са щастливи в това, което няма нищо лошо. Да, защото това е тяхната малка картина. Малката им картина е тази. Те се чувстват добре в нея. Окей, но за по-буден ум, за търсещ ум, един такъв партньор, той всъщност е оная безумна, нужна, безумно нужна половинка, да, която и да го храни, и да го зарежда.
и да го обогатява. Прекрасно е, да. Писаха, че има тайна сватба. Има ли тайна сватба? Не. Имаш и много красив пръстен. Аз имам няколко много красиви пръстени. Те си ти подарък от него или? Не. Позволи ми това любопитство. Не, не. Той ми подарява много красиви също неща. Аз обичам да си ги нося, защото са ми специални. Но не, пръстен от Алек нямам. Всичко е пред нас. Ние сега имаме други приоритети и не ни е много непременно да се женим. Да. Може и това да стане в един момент. Защо не? Аз съм фен на партитата, които се случват около празнуването на една любов. Не на самия брак. Ами не. Ти можеш да се вречеш в вярност и любов на някого, без да има нужда от свидетели. Брака е по-скоро традиционното празненство, което, да, на мен ми харесва. Или вричането пред Бога, нали, в църквата, но ти можеш да го направиш и без да си в църква. Това е моето усещане. И не ни е на дневен ред това, но пък би било готино да си направим един готин купон след време. Да. Върви, седи в пространството някъде тая идея, може би. И аз съм за купона. София, за нея питам веднага. Тя, не знам, аз чисто по пътя така на логиката, разбирам, че тя е кръстена на София. Ами, не съвсем. Това беше едно приятно съвпадение. Когато обмисляхме с Алек как да се казва, вече знаехме, че ще имаме дъщеря, въртяхме разни имена, нали, варианти и така, и в един момент каза София. София, т.е. И аз си казах, ей, колко е, първо е много красиво това име, и второ, София, нали, нашия град, освен мъдрост и така, направих връзка с това, че бащата на Алек е кмета Междуречки, който всички си спомнят с огромно възхищение, любов. И намерих тази връзка по-скоро, нали, че той е бил лицето на София, той е създал нейния облик до немалка степен. И София, София, така го вързахме и много ни хареса на двамата името и направихме този. Вие може би сте направили най-логичната връзка, казвам аз, защото преди няколко години ми попаднаха едни материали за архитект Петър Междуречки и аз ги прочетах със страхотен интерес. И различни интервюта започнах да търся информация, да чета още и още и още. Защото името, аз съм историк по образование, но пък живея от колко? 17-18 години в София. Mm-hmm. Реално погледнато, късно почнах да откривам историята на София в дълбочина. И страхотни неща прочетах. Просто невероятни неща. И много се надявам да разкажеш, ако си съгласна, някои от тези истории. Аз, за съжаление, нямах удоволствието да го познавам. Но защото ти си част от тези семейни истории, да, вече. Той е напуснал този свят преди ние с Алек да се срещнем. Но когато стане дума някъде в някакво общество и се спомене името Петър Междуречки, аз виждам само възхищение, любов и много хубави спомени и разни истории, как този човек е направил страхотни неща за града, колко достоен, морален и отдаден е бил на работата си. Той не е архитект, но е свързан много с архитектурата на София, защото едно време кмета е бил човека, който взима най-важните решения за града във всички абсолютно ресори. И НДК, например, дължим на неговия труд. Хотел, околовръстното хотел някои Кемпински, от булеварди, някои да. От големите булеварди, някои от идеите, които сега се реализират за инфраструктура на София също. Метрото, първите копки са били тогава още. Изобщо това е човек, който остава в историята за мен и като баща на любимия ми мъж, който ми осмисли света и живота, но и като един от най-светлите хора дали нещо на обществото ни. И това ми дава екстра чувство за гордост, защото то е свързано с определени ценности и морал, които са възпитани в цялото му семейство и съответно предадени на децата му и на Алек. Да, той всъщност е... Алек е роден, когато е вече на 51 години. Да, той... Доколкото си спомням сега.
Той е най-малкият, най-малкото дете от три. Има две прекрасни сестри. И всъщност е било най-приятната изненада, защото така... Подарък. Да, абсолютният подарък на съдбата. Да, подарък на съдбата. И той носи името на своя дядо, който е бащата на Петър Междуречки. Александър, да, се е казва. Да, да. Страхотни, страхотни неща прочетах и като един така буден, активен гражданин чета, възхищавам се и се ядосвам, защото, за съжаление, някои от тези идеи, въпреки че за това време са били страшно модерни и са срещали много трудности в реализирането, все пак са намирали начин да го случват този град. Той е плануван за зеления град на България, по модел на скандинавски държави. Тази наша София, ако беше следвала този план, Щеше да изглежда по съвършено различен начин. Да, да, така е. Да, с коридорите за въздух от Витоша. А колко хубаво, че си разбрала за това. Също да, за тези, как се казва, лъчове, да ги наречем, точно, които водят... Така. По модел на Париж също. Mm-hmm. Въобще невероятни идеи. Той е прекарвал много време в чужбина, точно за да се образова. Да взаимства идеи, за модерните неща, умения, да взаимства, опит, да умения и да ги прилага тук. Той дълги години е бил посланник на България в първо в източна, после Западна Германия. Имал възможност да черпи директно от извора тези идеи. И затова те в контекста на съвремието седят толкова убедително. Защото те са били иновативни за времето си, дори твърде смели, фантасмагорични. Да. Но той е знаел какво прави. И този тип поведение абсолютно заслужено буди възхита и с днешна дата. Да, да, да. И ум. И ум, разбира се, е бил изключително образован, начетен човек и с познания в много области. Казвам вам отново, преди няколко години ми попаднаха едни материали и изчетах ги с невероятен интерес. Аз обожавам да чета такива исторически факти, без значение от кое време са. И сега много се радвам, че с тебе можем нещичко да разкажем за тази тема и много се надявам тези, които ни гледат, да потърсят, да прочитат, да се информират. Защото той, между другото, в едно интервю цитира големия български историк Мутафчиев за това, че българите сме изключително непоследователни като нация и че постоянно имаме възходи, падения, лутаме се, променяме си мнението и то наистина е така. Mm-hmm. Тръгваме на някъде, спираме се, връщаме се и непрекъснато се караме и делим. И това всъщност е проблема. И една от така последните му реплики в интернет пространството, поне която открих, беше, че гледам София през прозореца и тъгувам. Тъжно е да видиш как някой съсипва нещо, в което си оставил сърцето и душата. Да, ние сме доста хаотични в поведението си. Много хаотичен народ сме, да. Вечно чакаме някакво чудо да се случи, вместо да се обърнем към традициите и малко по-аналитично да правим избори. Но аз съм оптимист. Виждам все повече млади, будни, много активни хора, които дръзват да излязат извън клише, някаква рамка и... които са космополити, имат достатъчно информация и интелигентност да боравят с нея и мисля, че имат и достоинство, за да правят добра промяна, да предизвикват малко по-бързо възхода на страната ни да се случва. И това е моята надежда. Надявам се, че тя не е функция на желанието на всеки човек да знае, че ни чакат по-добри времена. Без надеждата, без оптимизма няма утре. За къде сме, да? Аз също се надявам. Много, много се надявам. Пътувам, гледам и се надявам, защото също съм избрала да живея в България и се чувствам много добре тук. Просто ми се иска и да ми е по-красиво, и да ми е по-хубаво, и просто хората да са по-щастливи. По-добри. И по-добри. Ами те, може би, ако са по-добри, ще са и по-щастливи, не знам. Абе, не е така. Ето ти пример. Мислиш Куба. Ли? В Куба свръхбедност винаги е било така.
Но кубинците са толкова сърдечни, мили един към друг. Те се радват на живота и с 50 цента в джоба за тая седмица, с които разполагат, творят, пеят. Просто се обичат и в атмосферата има една светлина, която присъства. Едно очарование и добрина, които усещаш без дори директно да си там, да присъстваш и да си част от това общество. Усещаш, че това се случва. Тук има малко повече злина и тегоба. Не знам защо. Може би исторически е обосновано. Ти да, ще кажеш. Да, обосновано. Да. Всъщност то винаги е било така. Mm-hmm. Някак си през годините винаги е било така. Винаги някой ни е виновен. Да. Винаги чакаме някой да ни оправи. Свикнали сме да прехвърляме отговорността. Не поемаме отговорност. Да. И забравяме, че трябва да сме единни. Някак да, си. Да, за съжаление. Губим това време в каране. Било то между съседски, било вкъщи с партньора, било на улицата, mm-hmm, с останалите хора, било в политиката, било в спорта. Някакси да имаме тая черта. Между другото, обаче, пък имаме и много хубава черта. Значи, българката е единствената жена, другарка на мъжа си на Балканите. Така че имаме и хубава черта. Чакай. По отношение на жените. Как? Равнопоставена. Винаги е била равнопоставена. Българката. Казваш, че не е имало такъв изявен патриархат. Имало си е патриархат, но българката, както казва аз пък, какво минах на цитиране на историци, не знам днеска. Някакси насам тръгне разговор, да, но Иван Хаджиев казва, българката е можела да заметне полите и да влезе в кръчмата и да развали сделката на мъжа си, ако е сметнела, че не е изгодна, че не е, за семейството, докато румънката, туркинята, гъркинята, да, албанката, безгласни, сръбкинята, да, те въобще не са можели. И клетвата между мъжа и жената е: взимам теб за моя другарка в живота. Другите също нямат okay такива клетви. Така че българката, тя за разлика от българина като цяло, има много сила, много воля и много е свикнала да носи. Mm-hmm. Не, да, да, много силна жена е българката. Което е, да. Да, много да понесе хубаво всичко, да го метне на гърба и да го пребере в онези години от кръчмата, похарчил всичките пари. Нали? Ми, да. Да, ами, да, да. Значи, какъв е извода? Повече лидери жени трябва да имаме. Да, тук там, откъдето защото тръгнахме, някакси ме насочи на сам. Защото има причина и качества това да присъства, да, така, по този начин. Да, връщаме се на теб. След тази историческа разходка, която направихме, връщаме се към теб. Какво изгради артиста Мария Илиева? Кое ти помогна най-много? Таланта, дисциплината, някакъв късмет да си на точното място с точните хора или усърден път в една посока, което всъщност се оказа и ти вече ми отговори, че не е последното? Дисциплина и постоянство, може би се включа на всеки, който има талант и мечтае през него. Когато ги имаш тези качества, идва и късмета, според мен. Абсолютно оцелване на време и място се случи, когато започна моята кариера. Имах огромен късмет и с лекота започнах да си сбъдвам мечтите. На времето Българска музикална компания ме откри в лицето на майстрото и на Годжи. Аз водех две предавания телевизионни по БНТ едното, а другото беше в една кабелна телевизия, Центрум Груп се казваше. Центрум Груп, да, точно се чурих, понеже изписването се сети. Центрум Груп. Центрум Груп, да, да. И с първата ми банда Високо бяхме там, в един хол снимахме. И беше толкова неподправено, чисто, готино, изпълнено с ентусиазъм и музика, без никакви други претенции. Снимахме с две камери. Едната ме държеше в близък план, другата беше общи и от време на време подаваше близък план на моите колеги. И това беше цялата, да, техническа организация. Екстра. Да. Но беше толкова заразителен ентусиазъм, с който го правихме това предаване, че се гледаше. То беше наживо всяка сряда и се казваше само за теб. А пък другото, в което бях водеща, беше по БНТ и се казваше по вълните на музиката. То представяше класическа музика и класически автори. И тогава, бидейки в Центрум Груп, Годжи и майсторто са ме забелязали, че съм артистична, водя, пея.
на живо с групата и се свързаха с мен. И ме поканиха да им стана първия поп-артист, защото те до този момент продуцираха поп-фолк. И това беше голям риск. Ние не знаехме всъщност какво точно ще направим, как точно ще тръгнат нещата. Подписах договор, обаче рискувах, подписах договор с тях и те се погрижиха по най-добрия начин за старта на моята кариера. Имах огромното щастие да имам пълната им подкрепа за някакви доста експериментални неща, защото Лунен сън беше... Да, това всъщност е първата ти първия ми сингъл. Да? Или изобщо първия сингъл. Първия сингъл първия с тях беше Лунен сън и беше доста особен експеримент, много смел. И то пък вече стана супер. И след това дойде нищо. Абсолютен хит. Абсолютен хит. Нали, затвърди и така, така, така и почнахме да надграждаме заедно. И това беше наистина най-мечтаното начало за една кариера. И съм им много благодарна до ден днешен. Те знаят. Аз никога не пропускам да благодаря за тая възможност. Защото ако не бяха те, може би нямаше изобщо да се реализирам по този начин. Това бяха години, в които българската музика имаше много силен апогей. Да. Тогава се появиха и Каризма. Да, ние заедно се появихме по-горе-долу по едно и също време. Много други изпълнители. Руши. Да, Руши. Тони. Да. Д2 вече, мисля, че бяха по този група начин. Те. Да, група Т. Да. Беше много силен имаше, да, период за българска музика. Много. Но тогава аз и медиите спомням, бяха... Ами, когато имам изобилие от българска музика, медиите въртят страшно много тази музика. Знаеш, по-скоро е плурализма. Което... Мислиш ли? Да. Имаше плурализъм. То изобилие има и сега на българска музика. Ама ти но... знаеш, че има едни периоди, в които, да речем, различни стилове вълнения променят се. Има периоди, правят се кавари. Не само в поп-фолк, навсякъде. Правят се някакви кавари или ретро-вълни или нещо такова. Тогава си беше абсолютен бум на авторска поп-музика. Автентична, да. Автентична авторска поп-музика. Не знам още как да я нарека. Да. Просто беше много силен бум. Имаше и огромен интерес от публиката и заради създадения вакуум с предишните поколения и заради това, че не ни пренасищаха с информационно съдържание от всякъде. Да, може би и това също е много важно. Сега има такова наводнение с информация, че и толкова бързо се консумира тая информация, че е трудно дори за активно заинтересования човек да реализира един интерес трайно. Много голямо предизвикателство е това. И да, медийното пространство тогава беше по-благородно, отколкото е сега. Сега е много агресивно всичко, но то е следствие от живота. Нали, медиите в крайна сметка са до немалка степен отражение на начина, по който живеем. Кога е било най-трудно в кариерата ти? Момента, в който ти е било най-трудно? Преди да издам албума ми «Идвам към теб». Кой период е това? Това беше 2006-та. 2005-та и 2006-та. Нещо се срина тогава в пазара. И аз имах много песни вече готови, но нямах пари да ги обединя в албум, защото албумите тогава бяха част от артистичния път. Сега не са задължителна част. Той е личен момент вече да направиш албум. Синглите са важни. Тогава обаче да направиш албум беше важно. Заявяваш ниво, позиция, стил и през това. И нямах пари да си издам албума. И просто си казах, че щом така се е случило, значи това е истината, която аз трябва да погледна в лицето и да си кажа, окей, щом нямаш достатъчно участие, нямаш, нали, възможност да направиш това, няма да го правиш, значи няма смисъл да се прави. Хората нямат нужда от това. И тогава моите приятели, естествено, така, най-близките ми хора, ти си луда, това е абсурд, ти трябва да го направиш този албум, задължително, каквото и да стане. И аз някак се събрах, намерих сили вътрешни и то веднъж, като
тръгнеш в тая вълна енергийна, започва всички обстоятелства започват да се случват по най-добрия начин и някак да ти помагат да реализираш намерението си. Издадох този албум, стана супер, имаше страхотни продажби и на следващата година взех общо взето тогавашните награди за албум на годината. И това беше голямо удовлетворение и голям и хубав знак за мен. Те си и удоволствие, предполагам, да си част от всички тези случващи се страхотни неща на тези талантливи хора, дошли от всякъде с надежди. Но съм сигурна, че са и така един много изпитателен момент, защото ти, прибирайки се вечер, носиш всички тези съдби, тези емоции вкъщи и заспиваш с тях. Как ги преживяваш? Сега, в музикалните формати е ясно, че винаги има един победител само. Колкото и добри артисти да са събрани на едно място, винаги победител е само един. И аз съм приела тази истина от самото начало и не драматизирам излишно. Даже разговарям с участниците и им казвам, че всичко е наред. Че ако те са целеположени, знаят какво искат и използват тази сцена по най-добрия начин, дори няма ключово значение дали ще са този победител или ще са на второ, на трето, на пето място. И това се опитвам всъщност да ги науча и да им внуша, че е ключово важно да си дадат отговор на въпроса: аз какво искам точно да ми се случи в музиката, когато участвам в този формат? Защото наистина това остана май единствения начин да скочиш по-високо. Едно време тези формати. Едно време, като тръгвахме ние тази вълна, за която си говорихме, артисти, имахме клубни участия. И позволяват ти, ако имаш качества, на сцената на някой клуб да започнеш да правиш някакво шоу първо в най-слабия ден. После в не толкова чак слаб. И в началото има 10 души, които те слушат. Обаче ти с постоянство, с енергия, с хъс, ги правиш следващия път 20, 50, 100 и накрая получаваш най-силния ден с най-голямата публика. И това всъщност в голямата си част е публиката, която ти дава шанс в годините и която те подкрепя и израства с теб и с твоето развитие. В случая това вече го няма, за съжаление. Няма ги тези живи сцени, на които ти можеш да се срещнеш с цялото изобилие от талантливи хора, които съществуват, а те са много. И затова тези формати са една хубава скоростна отсечка към постигане на мечтите. И аз ги харесвам. И чувствам, че в това, освен много телевизия, има и мисия. Затова не драматизирам. По-скоро ме натоварва, когато разбера за лоша съдба на някои от участниците. Затова колко му е трудно да живее, да оцелява. Това чисто човешки ме разстройва. И когато мога, опитвам да помогна както мога, но сега предстои сезона на гласа и много се вълнувам да видя какви са новите таланти. Защото аз всеки път си казвам: Боже, със сигурност вече няма, всичко се изчерпа, няма как да има нови незабелязани хора до този момент, и всеки път се изумявам, че всъщност има такива. И съм много щастлива да съм част от откриването им и от реализацията им, когато мога да бъда полезна с нещо. Успех ти пожелавам. Благодаря. Ще бъде интересно приключение. Какво е нещото, което си пожелаваш? Какво искаш да постигнеш? Имаш ли мечтите ти? Имат ли следваща спирка? Граница нямат, предполагам. Нямат. И така трябва да е. Ти имаш и много изяви на международни сцени. Пяла си с доста интересни имена. Подгрявала си Джордж Майкъл. Да, това беше, нали, голяма чест. Да. Тук в София на концерта му. Имала съм шанс през музиката да се докосна до велики хора. И включително и българи. Примерно аз съм супер фен на Васил Найденов и музиката така ме заведе до него, че ние днес сме приятели. Аз това не съм си мечтала да ми се случи в малката главица, когато съм го гледала, да, с възхищение, нали, това каква звезда и така. Не само той. Йорданка Христова, Георги Христов, Орлин Горанов, Силвия Кацарова,
Лили Иванова, която нали, ние не сме общували по близко, но така съм имала шанса да се докосна до нейната аура. Нали, това са хора, които артисти, които са велики, и аз през музиката съм успяла да се докосна до личността им. Естествено и в световен мащаб е така. Аз имам така, страхотни срещи, страхотни спомени. И с Алиша Кийс. И изобщо така, музиката ме заведе на хубави места, така да кажем. Да. Аз си пожелавам здраве и грами. Това си пожелавам. Защо не? Да. Всъщност и религията, и психолозите казват, трябва да поискаш нещо, трябва да кажеш на Вселената. Да. И народопсихологията, всяка една сфера на човечеството казва, трябва да поискаш. Така е. Просто трябва да го поискаш, така че аз ти го пожелавам. Много благодаря. Има ли въпрос, който не ти зададах? Айде сега да видим. Не знам дали нещо има такъв, важно. Но ти ми зададе страхотни въпроси, за което ти благодаря, защото ето тук вече е висшия пилотаж в журналистиката, да успееш да направиш интересен разговор с някой, който е толкова добре познат на публиката толкова време вече. И аз мисля, че нашия разговор се получи много добре. И казах при теб неща, които наистина никога не съм казвала. Чак не мога да повярвам, че има такива. Но ето, много ти благодаря. Беше ми много интересно. Аз обожавам и това е едно от най-така приятните неща в моята професия. Сядаме и си говорим, все едно сме на кафе и си разказваме разговори, които не са свързани само какво прави, къде беше, какво се случи с децата, с мъжа, с къщата, с почивката. Да. Нали, всъщност и една идея, разговори, които са свързани с това, човек да се замисли, да открадне нещо, каквото може. Той е като в ароматите. От този разговор сензитивния ум ще открадне това, което му трябва за себе си. И ще го използва. И аз се надявам да го случихме двете с тебе. Мисля, благодаря ти много. Аз ти благодаря от сърце и сега за финал да поканя всички твои зрители на моето турне 100 причини. Ето. Кое не, за кое не говорихме? Ами аз го споменахме, сега може вече да. Да, искам да ми кажеш за турнето всичко, което трябва да знаем. 5 разкошни български града. Започвам с Стара Загора, Пловдив, Варна, Плевен, Русе и на края на годината, още не сме го обявили, въпреки че работим за това, в София ще имам голям концерт. Избрахме летните театри и се надявам да имаме поне 100 причини да се чувстваме добре заедно с публиката, под открито небе, с звездите върху нас и цялата музика, която съм приготвила и нямам търпение да дам на хората, с които ще сме заедно там. Това са много зареждащи моменти. Всъщност това е онзи смисъл на всичко това, което правиш, който си казва, ето заслужава си да си тук. И да трябва да продължиш да го правиш. Александър и София, водиш ли ги с теб? О, винаги с мен. Винаги с мен, те са ми големи поддръжници и са такива артистични деца, нали, израстващи в тази среда. Мисля, че има много причини те да се и вдъхновяват и да учат нови неща и да се развиват по този начин. Общуват много свободно, което за мен е много важно. Имат тая смелост в общуването, която аз, примерно, в моето детство не съм имала. И това ми харесва. Пожелавам ти успехи до нови срещи. Благодаря. Със сигурност много скоро ще имам нови 100 причини да те поканя. Огромно удоволствие беше за мен. Благодаря.